Да, знам. Аре, идви на трейд. Свръпс. Къде си? Да. Къде си? Чакай, че... Аха, ай. Има още едно. Давай, фончанките. Ха-ха-ха. Crossfire, той ме измами. Даже ми сподели екран, че ще ми даде Full Enchant панталони Sunbreaking. А той не ми даде както виждаш. Аз му дадох легендарките. Ти мисля, че знаеш какво да правиш с него. Аз съм Паркаш. А това беше... Това беше Falls BG. Както виждаш ми измами. Ти сигурно си знаеш какво да правиш. Чао!